Гарантирани печалби от милиони левове, отстъпени от държавата на частна фирма. Дългогодишни договори, подписани при съмнителни обстоятелства. Кой е избраният да застане на входа на най-големия сухопътен гранично-пропускателен пункт на Европейския съюз? Pan 5. Най-големият вход по суша към Европа минава през Капитан Андреево. Това е мястото, откъдето влизат най-различни стоки, сред които големи количества храни. Стотици тирове, повече от 200 тирове на денонощие, само с храни. От българските власти зависи контролът. Те следят дали хранителните стоки са безопасни, за да ги пуснат на европейския пазар. През 2012 държавата дава дейността по контрол на Капитан Андреево на частна фирма. Това се случва през договор за наем на помещение. Наемът е символичен, а фирмата няма конкуренция. Проверката на тези храни предполага и плащане на такси. Разтоварването на тези храни предполага също плащане на такси. Таксите се плащат от всеки превозвач. Гарантиран бизнес, защото фирмата е монополист. От нея зависи кого и как ще провери, той колко ще чака, каква стока ще вкара. Има едно сериозно изземване на контрола в частни ръце, от частни фирми, които го извършват и прибират основните приходи, вместо да ги прибира държавата. Частният бизнес в държавната погранична територия става възможен по 3 причини. Заповед на бившия земеделски министър Мирослав Найденов за откриване на частна гранична лаборатория, спечелен търг за наем на помещения на Агенцията по храните на пункта и официална акредитация на частната лаборатория от държавата. Фактите показаха, че това не са случайни хора. Тя е свързана с хора, които са доста интересни за органите, разследващите органи, може би, тъй като един от тях е така наречения Ами, той се казва, цялото му име е Размик Чакарян. Оперативна информация го свързва с небезизвестната за българския криминален свят фигура Христофорос Аманатидис Таки. След което обаче, както и с Къро, тези 3 фигури, които изброихме, в миналото са свързвани главно с наркоразпространение в България и с натрупан капитал от такъв тип дейност. След осветяването на схемата на Капитан Андреево, държавата предприе действия да развали договора с частната фирма. Проверки констатираха нарушения при сключването на договорите и неизгодни условия за държавата. Какво се случи? Основното беше, че държавата спря дейността на тази лаборатория, като я затвори. Опита се да спре и товаро-разтоварната дейност на тези фирми, но това не успя, защото Върховен административен съд прие жалба и по двете линии на тези фирми. Делото за товаро-разтоварната дейност те го спечелиха. Случаят Капитан Андреево предизвика политически трусове в държавата. Тогавашният директор на Агенцията по храните Христо Даскалов и заместник-министърът на земеделието Иван Христанов от Продължаваме промяната казаха, че са получили заплахи за живота си. На последвалите парламентарни избори схемата с овладяването на Капитан Андреево беше в основата на предизборната кампания на Продължаваме промяната като символ на срастването на мафията с държавата. Щетите от пропуснати ползи за държавата от тези такси за контрол и товаро-разтоварна дейност на границата са и щети за данъкоплатеца, защото парите, които не са постъпили от такси, са пари, които косвено би следвало да постъпят в джоба на данъкоплатеца. Тези щети, според кабинета тогава, бяха изчислени на минимум 200 милиона лева за последните 10 години. Това е минимум.